В края на 19 век в малкото градче Нитъл имало човек на име Дейви, който управлявал погребален дом с ироничното име «Щастлив живот след смъртта». Той бил уважаван от всички, помагал на хората и изглеждал безупречно морален. Но през 1882 година започнало нещо странно, хората в града започнали да умират мистериозно и масово. До края на следващата година над 30% от населението вече било мъртво, а икономиката на града съсипана. Единствено погребалният дом на Дейви процъфтявал. През януари 1885 година, жена на име Санди се върнала в спалнята си една вечер и видяла силует на висок мъж, който се опитвал да избяга през прозореца. Когато включила лампата, осъзнала с ужас, че съпругът й вече не бил жив. Новината за този случай бързо се разпространила из града, а хората започнали да подозират, че убийствата са свързани и че на свобода има опасен човек. На следващата седмица Санди посетила погребалния дом на Дейви, за да избере ковчег за съпруга си. След като платила, Дейви я попитал дали иска да легне в ковчега, за да провери дали е удобен. Санди се съгласила и легнала вътре. Тогава Дейви се надвесил над нея и прошепнал: "Трябваше да си мълчиш." Той затворил капака и го залостил, оставяйки Санди в капан, без никой да чуе виковете й.